вие, да ви, за смисъл, че да сте, ако искате вие тук на камера. Снимам, аз искам да се влязам в камера. Добре, айде, дай му да влезе в камера. Ако искаш, приятел, лайк да пишете. Снимате ли? Да. Ей, там пука му. Едно, две, три, плюс. Дай, на едно, на три. Едно, две, три. Айде, чувствам. Това сега и ласка тумчета. Вижте ласка как ти купа. Ласка като се спуха. Отиди в Одеса. Айде, мирички. Тук ли ще бъдеш важен момент? Не мога да мина. Тъй се отдалечава. Егри. Егри, стап. Ага. Кой е то? Кой има? Шамандурите, буй. Егри са. Значи тя е тука някак. Това е малката шамандура. Да, бе. Двете са били. И червената са видята.